зад хората, които са зад него, могат да го държат по този начин. Ако има спасителна жилетка за това, просто трябва да му помогнем на него. Хвърлянето, първото на въжето да е премерено, точно да сте сигурни. Ако хвърлите въжето по този начин, също става, но може да се оплете. Така, изкарвайки човека на брега, после ще имаме първа до лекарска помощ, ще се нагълта с вода, ако няма дишане, ако няма пулс. Какво ще правим? Това са инструкторите от вече, които ще ви обяснят. Слушай, какво се случи? Той ме чува, може да говори. След това ние трябва да направим един преглед, за да установим дали има някакви наранявания. А прегледът го правим с нашите ръце. За наша безопасност винаги трябва да имаме под ръка латексови ръкавици. Във всяка една аптечка има латексови ръкавици. Най-важното нещо, затова ви казвам, че не се стои с гръб към реката, а с лице към нея, за да може да контролираме случващото се около нас, това е пази себе си. Винаги трябва да пазим себе си. Когато сме сигурни, че няма никаква опасност, тогава се приближаваме, за да може да не се окажем ние на мястото на пострадали, които не се виждат. Е, това са ръкавиците. Слагат се бързо. Така че винаги трябва да работите с нещо подобно. След това отиваме, хващаме другата ръка на човека. Отново питаме, можеш ли да ни стиснеш? Може да ни стиснеш. Слагаме ръката близо до него, за да не е, да не е в положението, в което сме го намерили, да бъде по-компактен. Сега ще ти проверя ребрата. Проверяваме ребрата. След като проверим ребрата, се опитваме да си попъкнем ръцете под него, за да видим дали неговият гръбначен стълб няма някакво усукване. След това проверяваме стомаха на човека. Натискаме го съвсем лекичко. Защото стомаха на човека е едно от местата, където може да има вътрешен кръвоизлив. Ако е твърд корема на човека, то това е признак, че по всяка вероятност има вътрешен кръвоизлив. Съвсем лекичко разклащаме таза. Боля ли ти? Добре. Разклащаме таза, да видим дали няма да... дали няма някаква повреда там. Проверяваме надолу. Стигаме до краката. Един крак е добре, сега можеш ли да настъпиш два пъти или да тропнеш с крак? Може, добре. Проверяваме другия крак по същия начин. Така, той е добре. Направили сме прегледа, не сме установили някакви наранявания по него. Когато сме направили прегледа на човека, другото, което трябва да направим е да разхлабим всички стегнати дрехи по него. Ако има връзки, развързваме връзки. Ако има вратовръзка, махаме. Разхлабваме връзките на обувките. Просто това се прави с цел. Човека се чувства комфортно. Като се стегнати връзките, оросяването към краката и въобще към ръцете е по-трудно. Така. Труд, който може да направим е да завием човека. След това знаете, независимо къде сте, на река, на море, планината, винаги трябва да се обадим на спешен център. Знаете ли какъв е телефон на спешен център? Не е бърза помощ, линейки. Какъв е номер? 160 или 150? 150 или вече единия номер 112. Точно така. Когато се обадим на него, има няколко въпроса, на които ние трябва да отговорим. Някой от вас има ли идея какво правим като се обадим на спешен център? Казах ви за въпроси, да? Добре. Добре, къде? Защо казваме къде сме? Защо това е първото нещо, което трябва да кажем? Да могат да ни намерят. Да могат да ни намерят. Ако не знаем къде сме, ако мястото, на което ходим е място, на което сме за първи път, гледаме някакви табели, точно така. Питаме човек, гледаме километрични знаци, гледаме
нещо, което е характерно за района. Примерно, казваме, че сме от голямата черница, която се намира на поляна на 3 км от основния път, главния път, наляво, надясно. Трябва да знаят хората къде сме, за да могат да дойдат. След това беше какво, нали така? Какво казваме на този въпрос? Какъв е отговорът? Какво? Някой ще каже какво? Не, кога ще дойдат? Това остава малко по-натам. След къде следва какво? Въпросът е какво е добре да кажем, какво се е случило? Катастрофа ли е станало? Имаме човек на реката ли, който е паднал в нея? Отдавник ли имаме? След това важен въпрос е колко. На този въпрос, отговаряйки колко, казваме колко са пострадали. Като казваме колко са пострадалите, добре, даже задължително е да навлегнем на това. Има ли деца? Има ли възрастни хора? Ако има деца, колко са децата? Ако сме определили пола на пострадали, това също е важно да се каже. Децата е много важно, защото кажем ли, че имаме деца, те тогава хората в спешен център биха могли да изпратят и педиатри, които да работят с тези дечица. Те са подготвени. Казвайки къде, казвайки какво, казвайки колко. Още нещо много важно. Ако може да кажем какви са нараняванията на пострадали, това е нещо ужасно важно. Макар докато дойдат спешен център или в първите 2-3 минути, само това да успеем да направим, да разберем наранявания, да разберем колко са точно хората, какво се е случило. Казвайки им го това, хората от спешен център ще бъдат подготвени и ще знаят какво да очакват на място, където ще пристигнат. Най-накрая казваме кой. Казваме кой се обажда. Това го казваме най-накрая. Макар в България хората да казват, че не се ли започне, не се ли каже кой се обажда, те изобщо не тръгват. Но ще стане така, че без отговор на въпроса къде не се тръгва и накрая казваме нашето име. Кой се обажда, евентуално бихме могли да дадем телефон за връзка. Нещо ужасно важно. Никога ние не затваряме първи телефона. Чакаме от срещната страна да ни затворят. Дори другото, което бихме могли да направим, е да попитаме дали имат някакви допълнителни въпроси. Проверяваме дали има пулс. На човек в безсъзнание пулс се мери на сънната артерия или каротидната артерия. Я пробвате да се намерите тук всичко. Не на вас се... Да, един на друг. Да си намерите... Дали ще успеете... Пробвай на него. Тук с два пръста, слагаш ще се долу. А, чувам. Мани, им се чувам. На едната сънна артерия. След това проверяваме задължително. Задължително се проверява дали има пулс и на другата сънна артерия. Тъй като едната може да бъде запушена и това да ни изиграе лоша шега. Установили сме, че има дишане, има пулс, няма безсъзнание. Когато намерим човек, който е в безсъзнание, вдигаме високо ръката и викаме човек в безсъзнание. Това се прави с ясната идея. Ако мине някой човек около нас, да може да го изпратим да се обади на спешен център. Направили сме проверка на тялото. Установили сме, че няма никакви наранявания. След като няма никакви наранявания, казах ви, оставяме ли го в тази поза, тялото изложено в най-голям контакт с земята. Може да му падне бързо телесната температура и дори да изпадне в хипотермия. Затова ние трябва да го поставим в поза, която се нарича стабилно статично положение. В тази поза малка част от неговото тяло е изложено директно върху земята. И сега ще ви покажа как се прави. Хващаме ръката, която е към нас, и я поставяме в прав ъгъл. Прав ъгъл трябва да има в лакета. Гледате ли всички? След това всички ще го направите един на друг това, така че е хубаво да го погледнете. Хващаме другата ръка и я поставяме върху рамото на човек. Виждате ли? Ако искате, елате по-близо да видите по-добре. Ще дойдете ли? Елате по-близо.
Вижте. Едната ръка в прав ъгъл, другата ръка я хващаме, след като сме направили прегледа и я поставяме върху неговото рамо. След това хващаме за другото му рамо. Кръка го хващаме отдолу, под коляното и го изтегляме нагоре, максимално нагоре. Ето сега по този начин хващаме го тук за хълбука и просто го катурваме към нас. Обръщаме го лекичко. Едно колено. Това, което сега правим, прав ъгъл трябва да има задължително в коляното и в тази. Ръката, която е отдолу, отваряме устата и отвеждаме леко главата назад. Това отваряне на устата се прави с цел, ако случайно човека повърне или има отвътре му тече кръв или нещо този род, тя да може да се оттича. Ако не го обърнем и не му отворим устата, го оставим да лежи по гръб, има опасност човека, ако щете, да се задуши в собствения си сос. Другото, което правим, е да го покрием. Покривайки човека, следиме ръката. Ако да речем до 40 минути не дойде в спешен център, го обръщаме в стабилно старично положение на другата страна. Хайде сега да се разделите на двойки и да... Ставай, да. На две групи. Едната ще бъде тук, да направите стабилно старично положение и след това ще ви покажем как се прави реанимация.